Acharya Srila Prabhupada ki jai. Jai Vishnu Pada Paramahamsa Parivrajaka Acharya Ashtottara Shata Sri Srimad Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada ki jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki jai. Acharya Srila Haridas Thakur ki jai. Prem se kaho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Sri Sri Radha Krishna Gopa Gopinatha Shyama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki jai. Shri Vrindavan Dham ki jai, Navadvip Dham ki jai, Ganga Mai ki jai, Yamuna Mai ki jai, Tulasi Devi ki jai, Bhakti Devi ki jai, Samaveta Bhakta Vrinda ki jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru and Gauranga. Namo Vishnu Padaya Krishna Prashtaya Bhutale Srimad Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Charyaye Nirvishesha Shunyavadi Prashtaya Deshakanine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Gauravakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Thank you for coming. Difficult times, but the time has come again for Kartik, which is, according to Shastra, very auspicious month. Yes, and it's called the month of Damodar because Krishna in the form of Damodar had a special pastime. Това се свързва с месец Дамодар, защото Кришна в формата на Дамодар, привържен към дървената хаванча, има специални забавления. So we will hear about this pastime by reading the Damodarashtaka prayer. Чуваме за тези забавления, като четем молитвата Дамодараштака. Yes. So, let's see. To just get there. Here. So here we are. Damodar Rashtakam from Padma Purana. We have the translation. To the Supreme Lord, whose form is the embodiment of eternal existence, knowledge and bliss, whose sharp-shaped earrings are swinging to and fro, who is beautifully shining in the divine realm of Gokula, who, due to the offense of breaking the pot of yogurt that his mother was churning into butter and then stealing the butter that was kept hanging from a swing, is quickly running from the wooden grinding mortar in fear of Mother Yashoda, but who has been caught from behind by her, who run after him with great speed. To that Supreme Lord, Sri Damodar, I offer my humble obeisances. На Върховния Бог, чиято форма е въплъщение на вечното съществуване, знание и блаженство, чието обици с форма на акула се люлеят, който великолепно сияе в Божественото царство на Гокула, който заради щупването на гърнето с мляко, който майка убивала за масло и заради кражбата на маслото поставено с кришом на високо,
Бързо бяга от дървеното хаванче в страх от майка Яшода, но е хванат от нея, защото отичал подире му по-бързо от него. На този върховен Бог Шри Дамодара отдавам смирените си почитания. Seeing the whipping stick in his mother's hand, he is crying and rubbing his eyes again and again with his two lotus hands. His eyes are filled with fear, and the necklace of pearls around his neck, which is marked with 3 lines like a conch shell, is shaking because of his quick breathing due to crying to this Supreme Lord Sri Damodar, whose belly is bound not with ropes, but with his mother's pure love. I offer my humble obeisances. Като вижда пръчката в ръката на майка си, той плаче и отново три очите си с двете си лотосови ръце. Очите му са пълни със страх и обървицата от перли около врата му, белязан с 3 линии като раковина, се люлее от забързаното му дишане, издавано от лъча му. На този върховен Бог Шри Дамодара, чийто корен не е вързан с въже, а с чиста любов на майка Яшода, отдавам смирените си почитания. By such childhood pastimes as this, he is drowning the inhabitants of Gokula in pools of ecstasy and is revealing to those devotees who are absorbed in knowledge of his supreme majesty and opulence that he is only conquered by devotees whose pure love is imbued with intimacy and is free from all conceptions of awe and reverence. With great love I again offer my obeisances to Lord Damodar hundreds and hundreds of times. С детските си забавления той потапа жителите на Гокула в екстаз и открива на преударените си погълнати в знание за неговото величие и съвършенство, че могат да го покорят само тези, чието чиста любов е наситена с интимност и е лишена от всички схващания за страхопочитание и преклонение. С голяма любов отново давам смирените си почитания на Върховния Бог Шри Дамодара стотици и стотици пъти. O Lord Damodar, although you are able to give all kinds of benedictions, I do not pray to you for the boon of impersonal liberation, nor for the highest liberation of eternal life in Vaikuntha, nor for any other similar boon. O Lord, I simply wish that this form of yours as baby Gopal in Vrindavan may ever be manifest in my heart, for what is the use to me of any other boon besides this? Върховен Господи, макар че си способен да даряваш на всички благословия, аз не те моля за благодата на безличностното освобождение, нито за най-висшето освобождение, вечния живот на Вайкунта, нито за някое друго благо, което може да се постигне чрез 9 процеса на Бхакти. О, Върховен Господи, аз просто желая Твоята форма, Бала Гопала в Вриндавана, да бъде винаги проявена в сърцето ми. Каква е ползата от друг дар, освен този? O Lord, your lotus face, which is encircled by locks of soft black hair, tinged with red, is kissed again and again by Mother Yashoda, and your lips are reddish like the bimba fruit. May this beautiful vision of your lotus face be ever manifest in my heart. Thousands and thousands of other benedictions are of no use to me. О, Върховни Господи, Твоето лотосово лице, обвито от кичури черна коса с червеникав оттенък, е целувано отново и отново от майка Яшода, а устните ти са червени като плода бимба. Нека това красиво видение на лотосовото ти лице остане завинаги в сърцето ми. Хиляди и хиляди благословения нямат за мен никаква стойност. O Lord, your lotus face, which is encircled by locks of soft black hair tinged, this one we had. Yes. O Supreme Godhead, I offer my obeisances unto you. O Damodar, O Ananta, O Vishnu, O Master, O my Lord, be pleased upon me. By showering your glance of mercy upon me, deliver this poor ignorant fool
who is immersed in an ocean of worldly sorrows and become visible to my eyes. О Върховни Господи Дамодара, отдам смирение с почитание на Теб. О Дамодара, о Ананта, о Вишну. О мой Върховен Господи, бъди доволен от мен. Обливайки ме с Твоя милостив поглед, избави този клет невеж глупак, потопен в океан от светски грижи и стани виден за очите ми. O Lord Damodar, just as the two sons of Kuvera, Manigriva and Nalakuvara, were delivered from the curse of Narada and made into great devotees by you in your form as a baby tied with a rope to a wooden grinding mortar, in the same way, please give to me your own prema bhakti. I only long for this and have no desire for any kind of liberation. О Върховни Господи Дамодара, така както двамата синове на Кувера, Манигрива и Нала Кувера бяха спасени от проклятието на Нарада и превърнати в велики преодарени на Теб в Твоята форма на бебе, превързано с въже към дървения хаван, по същия начин ти моля да ми дадеш Твоята према бхакти. Само за това под нея и нямам никакво желание за освобождение. O Lord Damodar, I first of all offer my obeisances to the brilliantly effulgent rope which binds your belly. I then offer my obeisances to your belly, which is the abode of the entire universe. I humbly bow down to your most beloved Srimati Radharani, and I offer all obeisances to you, the Supreme Lord who displays unlimited pastimes. О Върховни Господи Дамодара, най-напред отдавам смирение и почитание на блестящото лъчезарно въже, привързващо Твоя корем. След това поднасям почита си на Твоя корем, който е обител на цялата Вселена. Смирено се покланям пред Твоята най-любима Шримати Радharani и отдавам цялата си почит на Теб, Върховния Бог, който разкрива безкрайни забавления. So, as Queen Kunti points out in her prayers, this is bewildering, this pastime. И както кралица Кунти споменава в своите молитви, че това забавление на Кришна я обърква. Actually, if we look at Queen Kunti's prayers, she's speaking a lot about the Lord who is appearing like a human being, although he's actually the Supreme Personality of Godhead. И ако погледнем към самите молитви, ще видим, че тя много говори на тази тема, че въпреки, че той е върховната божествена личност, той се появява като сякаш изглежда обикновено човешко същество. Yeah, the first canto, because then we don't have to, it's easier to... One, chapter 8, and we begin with 18. So, when we read these prayers, which will incorporate, and we'll also talk about Krishna as Damodar, we will understand, first of all, the tattva, or the truth about the Lord, before one can dive into such unusual pastimes. И така, преди да четем тези теми и да дискутираме тези теми, ще обясним малко философия, за да може да ни е по-ясно да ни изглежда това така трудно разбираемо забавление. Yes, so she says, O Krishna, I offer my obeisances unto you because you are the original personality and are unaffected by the qualities of the material world. You are existing both within and without everything, yet you are invisible to all. И Шримати Кунти казва: О Кришна, аз отдавам моите почитания на Теб, понеже ти си изначалната личност и не си повлиян от качествата на материалния свят.
ти съществуваш едновременно и вътре и си също извън абсолютно всичко. И въпреки това ти не можеш да бъдеш възприет от нас. Being beyond the range of limited sense perception, you are the eternally irreproachable factor covered by the curtain of deluding energy. You are invisible to the foolish observer, exactly as an actor dressed as a player is not recognized. Понеже ти си отвъд възприятието на ограничените сетива, ти си вечния непроменен фактор, който е покрит от определени, покрит чрез своите определени енергии. Ти си невидим за глупаците, точно както един актьор се облича и по този начин той не може да бъде разпознат. And then we continue with 26. My Lord, your Lordship can easily be approached but only by those who are materially exhausted. One who is on the path of material progress, trying to improve himself with respectable parentage, great opulence, high education and bodily beauty, cannot approach you with sincere feeling. Така продължаваме с текст 26. Скъпи Господи, ти можеш да бъдеш много лесно достижим, обаче само за тези, които са материално нищи. Тези, които са на пътя на материалния напредък, опитвайки се да подобрят себе си или живота си, по-скоро с голямо богатство, с голямо образование, високо образование, с телесна красота, те не могат да се обърнат към тебе с искрени чувства. 29. O Lord, no one can understand your transcendental pastimes, which appear to be human and are so misleading. You have no specific object of favor, nor do you have any object of envy. People only imagine that you are partial. И така, о Господи, никой не може да разбере твоите трансцендентални забавления, когато ти се появяваш като човек и по този начин ги объркваш. Ти не си така специално привързан към никакъв обект. Нито завиждаш на който и да е. Хората обаче те само си въобразяват, че ти си пристрастен към някой. Може да е пристрастен към някой. 30. Of course it is bewildering, O soul of the universe, that you work though you are inactive, and that you take birth although you are the vital force and the unborn. You yourself descend amongst animals, men, sages and aquatics. Verily, this is bewildering. И така, разбира се, че това е объркващо. О, душа на Вселената! Това, че ти работиш, въпреки че си безактивен, това, че ти се раждаш, въпреки че си нероден, и факта, че ти самия се появяваш сред животните, хората, мъдреците и водните обитатели. Тези неща със сигурност са объркващи. 31. My dear Krishna, Yashoda took a rope to bind you when you committed an offense and your perturbed eyes overflooded with tears which washed the mascara from your eyes.
and you were afraid, though fear personified is afraid of you. This sight is bewildering to me. Мой скъпи Кришна, Яшода взе едно въже, за да те вържи, когато ти извърши грешка. И ти търкаше своите очи, пълни с сълзи, които отмиваха маскара. Гримати. Това е грим. Гримати от твоите очи. И ти също толкова много се боеше, въпреки, толкова те беше страх, въпреки че персонифицирания страх се бори от самия теб. Тези факти ме объркват. Purport by Srila Prabhupada. Here's another explanation of the bewilderment created by the pastimes of the Supreme Lord. Пояснение от Прабхупада. Тук има друг пример за объркване, създадено от забавленията на Върховния Бог. The Supreme Lord is the supreme in all circumstances, as already explained. Върховният Бог си е върховен при всички обстоятелства, както вече беше обяснено. Here is a specific example of the Lord's being the supreme and at the same time a plaything in the presence of his pure devotee. Тук имаме специфичен пример за върховния, който си е като върховен и в същото време той да You don't have the translation? Not here. Not here. Okay. Но въпреки това той си е върховен, но въпреки това той да играе, че не е върховен. The Lord's pure devotee renders service unto the Lord out of unalloyed love only, and while discharging such devotional service, the pure devotee forgets the position of the Supreme Lord. И така, чистият предание на Бога отдава служене на Бога от единствено и само от любов. И докато извършва това предано служене, чистият преданен забравя позицията на Бога като върховен. The Supreme Lord also accepts the loving service of his devotees more relishably when the service is rendered spontaneously out of pure affection, without anything of reverential admiration. И върховният Бог също той приема любовното служене на своите преданни така по-сладко, когато това служене се отдава спонтанно от чисти чувства, които не са смесени с страхопочитание. Generally, the Lord is worshipped by the devotees in a reverential attitude, but the Lord is meticulously pleased when the devotee, out of pure affection and love, considers the Lord to be less important than himself. В повечето случаи Богът е обожаван от своите преданни точно с такова страхопочитание. Обаче Богът е много по-удовлетворен, когато преданните те само заради чиста любов те считат Бога за не толкова важен, колкото тях самите. The Lord's pastimes The Lord's pastimes in the original abode of Goloka Vrindavan are exchanged in that spirit. Забавленията на Бога в изначалната Голока Вриндаван се осъществяват точно в този дух. The friends of Krishna consider him one of them. Приятелите на Кришна го считат просто за един от тях. They do not consider him to be of reverential importance. Те не го възприемат като те не възприемат важността на страхопочитанието. The parents of the Lord, who are all pure devotees, consider him a child only.
И така, родителите на Бога, които са чисти преотдадени, го считат просто за тяхно дете. The Lord accepts the chastisements of the parents more cheerfully than the prayers of the Vedic hymns. Бога приема поправянията или караниците на своите родители много по-приятно, отколкото молитвите в ведическите химни. Similarly, he accepts the reproaches of his fiancés more palatably than the Vedic hymns. И така, по подобен начин, той също и така, по подобен начин той също приема reproaches, like chastisement. Да, по същия начин, когато му се карат, той това го харесва повече, отколкото ведическите химни. When Lord Krishna was present in this material world to manifest his eternal pastimes of the transcendental realm of Goloka Vrindavan as an attraction for the people in general, he displayed a unique picture of subordination before his foster mother Yashoda. И така, когато Бог Кришна присъства в този материален свят и проявил своите вечни забавления на трансценденталната обител на Голока Вриндаван, за да привлече хората в този свят, той изиграл уникална сцена на подчинен пред своята майка Яшода. The Lord, in his natural, childish, playful activities, used to spoil the stock butter of Mother Yashoda by breaking the pots and distributing the contents to his friends and playmates, including the celebrated monkeys of Vrindavan, who took advantage of the Lord's munificence. И така, Богът в своите естествени детски игри, той започва да чупи глините делби за масло на майка Яшода и като ги трошал и разпространял съдържанието на своите приятели и приближени, включително и на той правил пришество на маймуните в Вриндаван, които се възползвали от щедростта на Бога. Mother Yashoda saw this, and out of her pure love she wanted to make a show of punishment for her transcendental child. Майка Яшода, когато видяла това, водена от чиста любов, тя искала да направи такова шоу, че го наказва, да накаже своето трансцендентално дете. She took a rope and threatened the Lord that she would tie him up, as is generally done in the ordinary household. Тя взела едно въже и така обвила Бога и го вързала, както обикновено дете се вързва вкъщи. Seeing the rope in the hands of Mother Yashoda, the Lord bowed down his head and began to weep just like a child, and tears rolled down his cheeks, washing off the black ointment smeared about his beautiful eyes. Когато видял въжето в ръцете на майка Яшода, Бога паднал, поклонил се и започна да крещи, точно като едно малко дете, и започна да се търкаля и да плаче със сълзи, които размили грима
на неговите красиви очи. This picture of the Lord is adored by Kunti Devi because she is conscious of the Lord's supreme position. Тази картина на Бога е спомената от Кунти Деви, понеже тя е осъзната за върховната позиция на Бога. He is feared, often by fear personified, yet he is afraid of his mother who wanted to punish him just as in an ordinary manner. Дори персонифицираният страх се страхува от Бога, но въпреки това той се страхува от своята майка, която искала да го накаже като обикновено дете. Kunti was conscious of the exalted position of Krishna, whereas Yashoda was not. И така Кунти била в съзнание за издигната позиция на Кришна, докато Яшода не била. Therefore, Yashoda's position was more exalted than Kunti's. И затова позицията на Яшода била по-издигната от тази на Кунти. Mother Yashoda got the Lord as her child, and the Lord made her forget altogether that her child was the Lord himself. И така майка Яшода получила Бога за свое дете. И Бога така направил, че тя да забрави, че нейното дете е самия върховен. If Mother Yashoda had been conscious of the exalted position of the Lord, she would certainly have hesitated to punish the Lord. Ако майка Яшода беше осъзната за издигната позиция на Бога, тя със сигурност щеше да не се опитва да го накаже. But she was made to forget this situation because the Lord wanted to make a complete gesture of childishness before the affectionate Yashoda. Обаче така било направено, че тя не може да забрави издигната позиция на Бога, за да може по този начин Бога да разиграе детската сцена на привързаност пред майка Яшода. This exchange of love between the mother and the son was performed in a natural way, and Kunti, remembering the scene, was bewildered, and she could do nothing but praise the transcendental filial love. И така, тази обмяна на любов между майка и син била извършена по един естествен начин. И Кунти, спомняйки си тази сцена, била напълно объркана и не можела нищо друго да направи, освен да възхвали тази трансцендентална любов. Indirectly, Mother Yashoda is praised for a unique position of love, for she could control even the all-powerful Lord as her beloved child. Индиректно, майка Яшода е възхвалявана за нейната уникална позиция, уникална любовна позиция, защото тя е успяла да контролира дори най-могъщия Бог като свое любимо дете. So, are you bewildered? Сега объркани ли сте? Generally, yes, we think this is all just mythology. Да, в повечето случаи има много хора. Те мислят, това просто е една митология. Just some story for entertainment. Това са само такива историки, с които правят за забавление. Because our idea, well, for some reason or another, because of Western tradition, is to think of God as an old man with a long beard sitting on a throne by himself, and nobody knows what he is doing all day long. Защо? Защото нашата представа за Бога, особено на Запад, е, че той е възрастен старец, който седи на един голям трон
сам самичък по цял ден и се чуди какво да прави и нали, да, това е нашата представа. And then when you are told that if you are pious you go to heaven and you can be with God, one may wonder, and then what I'm going to do all day. И ако човек е такъв благочестив и си казва, добре, един ден аз ще отида при Бога, ами какво ще правим тогава по цял ден с него? I don't know, what do they explain? What are you doing? Are you just sitting also there and both, when everybody is sitting? И аз ще седя там заедно с него, всички ли са, които са там, само се седят, какво ще правим? So, why should, although God is described in the Vedic literature as Purana, the oldest. И да, в ведическата литература той е описан като Пурана, най-възрастния. Which makes sense because he's the source, the origin of everything, of everyone. So he must be the oldest. Което е логично, ако той би трябвало да бъде източника на всеки и на всичко, и тогава логично е той да е най-стария. But at the same time it says Nava Yauvarangscha, he is also eternally youthful. Но в същото време се описва, че той е Нава Яуваранамча, което означава, че винаги е млад, вечно млад. And therefore he is very attractive and beautiful. И затова също той е много красив и привличащ. Not an old man with a lot of wrinkles, grey hair, and just sitting there. Не е просто възрастен човек с много бръчки, стара коса и си седи така на едно място. Yeah, we would find that boring. Therefore, we are not very much attracted to go to God. We don't go to the disco. Ако той беше такъв, ние го намираме това, да е възрастен, да се седи като отивчаващо, и затова повечето от хората не искат да ходят при Бога. По-добре да отидат в дискотека. Yes, because we want to dance and sing and just have a good time. Защото ние просто искаме да танцуваме и да пеем, и да си прекараме добре. And, well, we might wonder then why do we have that kind of desire at all? No? That's a natural desire. Everybody likes that. No matter where you go all over the world. И може да се зададе въпроса откъде идва това желание да танцуваме и да пеем. Yeah, we want to be with friends and family and drink and eat and dance and laugh and have a good time. Pass the time. И ние винаги искаме да сме с приятели, с познати и да танцуваме и да имаме различни забавления, с които да премине нашето време. If every day could be a festival day, we wouldn't mind. Ако можеше всеки ден да е фестивал, ние нямаше да възразим. You don't have to go to work anymore, and you can just every day just have a good time. Why not? Sure. Ако можехме изобщо да не ходим на работа и всеки ден да си прекарваме добре, разбира се, че щяхме да се съгласим. So this is there. Why is it there? Because it's originally coming from the Supreme. Тази способност имаме. Защо? Защото изначално това идва от Върховния. So as we have so many different relationships in this world, the Supreme Lord also has different kinds of relationships. Както ние имаме различни видове взаимоотношения в този материален свят, по същия начин и Бога има различни видове взаимоотношения. We enjoy, that's the idea. We want to have relationships because we want to enjoy them. Ние се наслаждаваме и затова искаме да имаме различни видове взаимоотношения, за да можем, защото се наслаждаваме на тях. Why do we get together with somebody else and want to have a family? Because we want to enjoy the situation.
Защо бихме се събрали с някой друг и да създадем заедно семейство? Защото ние се наслаждаваме на това. Yes. Why do we want to have children? Because we want to enjoy them. Защо бихме искали да имаме деца? Защото искаме да имаме забавление с тях. And sometimes you may be able to enjoy for a short time. Понякога е възможно да имаш някакво наслаждение за някакво кратко време. More or less, not all the time, but sometime. Може да не е постоянно, но време на време ще има. And especially when they're small. И особено когато са малки. They're not yet arguing very much with you. Когато още не са почнали да спорят с теб. They may do something naughty, like here we see Krishna is doing that. Може да направят и някоя бела, както можем да видим Кришна. But even that, depending what it is, if it's not very dangerous, parents enjoy that. И ако не е много опасна белата, дори да направят бела, родителите го харесват това, наслаждават се на това. So the Supreme Lord, why should he enjoy less than we are? И защо Върховният Бог да се наслаждава по-малко, отколкото ние се наслаждаваме? Doesn't make sense at all. Няма, това не е логично изобщо. Actually, he's enjoying a lot more than we are. Всъщност, той се наслаждава много повече, отколкото ние се наслаждаваме. Because in these relationships in the spiritual world, there are no defects, the ones that we find here. Защото тези взаимоотношения, които са извършени в духовния свят, там няма грешките или дефектите, които ги има тук в този свят. Like when we here see that Krishna is breaking a pot and stealing butter and then going and distributing it to monkeys even. This is supremely enjoyable, even for those whose pots are broken. They like it. Както примерно тук Кришна, той чупи делбите и раздава маслото на своите приятели, на маймуните. И това абсолютно всички се наслаждават на това, дори и собственика на самите съдове. Like this morning we read from the 9th chapter how, of course, Mother Yashoda finally she gets Krishna, and then she wants to tie him up, bind him. И ние днес четахме в описание как майка Яшода го хваща и се опитва да го вържи. And Prabhupada said in the purport, just to tie him, because he was still so small, she only needed a rope maybe 60 centimeters long. И понеже Кришна бил малък, и тя не би трябвало да има нужда от въже по-дълго от 60 см. So then she got that rope and she wanted to tie, and then it was 2 inches, like 5 centimeters too small, too short. И тя взела въжето, опитала се да го вържи, обаче какво да види, че въжето било с 2 инча, около 5 см по-късо. She got another rope. И тя обаче била взела друго въже. Logically, this should be more than enough. И свързала ги и логически би трябвало да е повече от достатъчно. 5 centimeters missing. И отново 5 см липсвали. And she was already smiling, seeing what is going on. И тя вече почнала да се подсмихва, обаче си казала какво изобщо става тук. And then the neighboring gopis were also watching what's happening, and they were starting to smile. И съседките гопи, те също така надзърчали и почнали те да се подсмихват. And then they brought their ropes from their home. И тогава те докарали въжета от тяхните домове. And they tied together the ropes, and 5 centimeters too short. И събрали всичките въжета, вързали и отново 5 см не достигали. So Prabhupada said there must be a few hundred meters of rope. Still is what was too short when they tried to bind Krishna. И те събрали стотици, Прабхупада казва, че те събрали стотици метри въжета и въпреки това 5 см не стигали. And everybody was in ecstasy, enjoying this, trying to bind him, and it was not possible.
И всички били в екстаз от тази случка, че опитвали се да го вържат, обаче не било възможно. Because Krishna is the supreme mystic, yogi, mystic, so by his mystic power, although apparently, according to mundane calculation, more rope than necessary was there, still it was too short. И понеже Кришна е върховният мистик, колкото и въжете да имало и те се опитвали да го вържат, винаги било въжето по-късно. And then finally, when he thought, yes, okay, now you can bind me, then she was able to bind. И най-накрая обаче, когато той решил, добре, може да ме вържете, и тогава успяли да го вържат. And as it is explained, this is actually, he is bound by love, not by some mundane consideration. И както е описано, той е бил вързан благодарение на любовта, а не на обикновено материално нещо. So parents enjoy their small children doing all kinds of nonsense. И така, родителите понякога се наслаждават, когато малките деца вършат различни пакости. Friends get together because they have their interaction. Също различни приятели се събират заедно, имат различни дейности заедно. And then we have the loving relationships between male and female. So all this is going on in this world because the original is in the spiritual world. И също и любовните взаимоотношения между мъж и жена. Всички тези неща са проявени в този свят, защото изначално тяхната изначална причина е духовният свят. And it is perfect, no defect. И там всичко е съвършено, няма дефекти. There's no child abuse, няма отхвърлени деца, no domestic violence, няма такова насилие. Домашно насилие. Домашно насилие. What else we have in this world? A whole list of unpleasant circumstances, even amongst persons who apparently have a friendly relationship or even a loving relationship. It turns into something else very quickly. Имаме цял списък с така дори понякога любовни взаимоотношения се превръщат в обръщат се наобратно понякога много бързо. What to speak that all these relationships are doomed to be terminated sooner or later. Ending, they will end. И също тези взаимоотношения можем да видим свършват. Те са обречени. Nobody likes that. We want to continue. If the relationship is very nice, then who wants to have it ended? Nobody. И особено ако взаимоотношенията са много хубави, кой би желал те да приключат? Никой не иска те да свършват. So therefore, let us promise each other, I will be with you forever. Nothing can separate us. И затова нека да си обещаем, аз ще бъда винаги с теб и... What was the second? Nothing can separate us. Нищо не us. може да ни раздели също. Нека да си обещаем. That's everybody's dream. Sometimes. Всички понякога обаче. Sometimes we want separation as soon as quickly as possible. Понякога пък искаме раздялата, ако се може, колкото се може по-бързо да дойде. If divorce takes a long time, we're getting desperate. I want to have this, sign it immediately. И понякога искаш развода, колкото се може по-бързо да приключи, ако мога да го веднага да го разпиша още по-добре. So all these unfortunate, miserable situations don't exist in this spiritual realm. И така всички тези страдания
и тези ситуации, свързани с страдания, не съществуват в духовната реалност. Yeah, the Lord is all perfect, and so whatever in relationship to Him is also Purnam. It's perfect in every respect. Самия Бог, той е съвършен и всички взаимоотношения, свързани с Него, също и те са съвършени. So everybody can participate. This is not just a story of some people that we have nothing to do with. Всеки може да вземе част от тези взаимоотношения. Това не са само някакви истории, свързани с хора, с които ние нямаме абсолютно нищо общо. So we may say, you're all invited. Може така да кажем, всички вие сте поканени. Just have to find out how to get there. Само трябва да откриете как да стигнете до това място. Open invitation to all living entities. Има такава отворена покана за всички живи същества. And because all living entities by nature, they have this kind of loving relationship with the Lord. Защото всички живи същества изначално те имат взаимоотношения с Бога. And He can accommodate everybody. И Бога може да настани там абсолютно всеки. Yes, it's not that, well, it's complete, it's full, no more admission. You're coming too late. Не е така, че съжалявам, обаче много късно за тебе вече няма място за тебе. Не. Yes. Lakshmi Sahasra Shata Sambrama Sevyamanam. There are hundreds and millions of Lakshmi's gopis serving the Lord. Still, it's not that, well, that's it. No more necessary. No. And one more, two more, 100 more, and another million more, no problem. И както се описва, че хиляди гопи му служат там, и обаче няма проблем, още един или милион или хиляди, няма никакъв проблем. And the Lord has no problem that, well, He is one Lord, and now there are all these millions of servants. So how do I take care of everybody and have a relationship with them? This is very difficult. For us it would be very difficult. И за Бога също не е проблем да кажем, че примерно той е там и си казва, о, са толкова много приближени, толкова много слуги, приятели, родители, как изобщо да имам взаимоотношения с всички тези. Ако бяхме ние, за нас със сигурност ще е много трудно. Обаче Бога няма никаква трудност с това. Yes, if you think we have a circle of friends, how many friends can you attend to? Even remember their name, beginning with that. Да кажем, че имаш приятели. Колко приятели можеш да имаш? Айде да започнем с това. Колко от своите приятели можеш да им запомниш имената? So Krishna has no problem. He expands himself. That's a very simple solution. Кришна няма никакъв проблем. Той просто експандира себе си. Това за него е много така просто разрешение на So he is Advaita. This is philosophically very truth. He is non-dual. It's one supreme absolute truth. There's not two gods or two absolute truths. Той е Адвейта, който означава не двойствена субстанция. Той е абсолютната истина. But Ananta Rupam, he can have unlimited forms. Но също е Ананта Рупам, но има също така безкрайно много форми. So he can be simultaneously even enter every single atom. И едновременно също той може да влезне и в всеки един атом. He can go into every single heart, not only human beings, but any living entity, even insects and snakes and trees. И той може да влезне и в сърцата на всички живи същества, и не само на хората, а дори и в сърцата на насекомите, на змиите и на дърветата.
And at the same time, he can break pots of the gopis and distribute yogurt to the monkeys. И в същото време може да чупи съдовите на гобите и да раздава и да храни маймуните с това, със съдържанието. If you're all powerful, you can do whatever you like. Ако си всемогъщ, можеш да направиш това, което на те ти харесва. Somebody, well, how can God be a child? It's ridiculous. Why not? Who are you to tell he cannot be what he wants to be? А някой може да каже, как е възможно изобщо Бога да е едно дете? Ама, моят въпрос е, кой си ти да кажеш Бога, че не може Бога да е дете? Бога може да бъде такъв, какъвто той си пожелае. We want to limit what God can be by our imagination. This is ridiculous. Самият факт, че ние искаме да ограничим Бога до, как се казва, да го ограничим с това, което ние си мислим, че той може да бъде, и това той може да е, и това наистина са глупости. Yeah, by our calculation, we think he must be old. He's the oldest, so old means he, old. Нашите така пресмятания са, че той трябва да е старец, защото е най-старият. And generally, old means ugly. В повечето случаи да си стар означава да си грозен. No, nobody wants to become old. Who wants to? You want to become old, really old? Nobody will even look. Now they don't look at you, but even then they will look even less. So nobody wants to be like that. Кой иска да стане стар, наистина много стар. Никой не иска да е много стар, защото ако стане много стар, никой няма да иска да го поглежда. No, but we all want to be young and beautiful. Винаги ние искаме да сме млади и красиви. And if we are not, then we go to a plastic surgeon. Please make a miracle. You can give a photo, I want to be like this. И ако не сме млади, отиваме при пластичния хирург и му казваме, моля ти да прави чудо. И му показваме една снимка и му казваме, искам да съм ето такава. By design, you will ask, how do you want your nose? Like that, ears like that? Everything you can give some idea, and then they'll cut and stretch and, inject and... You're not a candidate, but there are so many out there. Да се ти как го искаш така нагоре или надолу. И те взимат, режат и... We want to have some pictures from internet. If you want to see, there's lots of examples. Искате ли няколко снимки от интернет? Имаме много различни примери. So Krishna doesn't have to do that. Кришна няма да направи също това. Nava Yalvanangsha by nature, he is the controller of everything, so he is useful and beautiful, more beautiful than millions of cupids. Kandarpa Koti Kamaniya Vishesha Shoda. Кришна няма нужда от всички тези неща. Той е вечно млад и толкова красив, че той с очарованието си омайва милиони купидони. Cupidoni, eh? Sounds like Italian. Tutti frutti. Benissimo. Това звучи малко на италиански. Berlusconi, Cupidoni. So Krishna is beyond our imagination, and so we cannot limit him, and he can have any kind of pastime as he likes. Така Кришна е отвъд нашите възприятия и той може да има такива задължения, които той сам си прецени. Okay, any doubts? Имаме ли You must have a doubt. съмнение? You always look like having a doubt.
This is good to have a doubt, and we can glorify the Lord a little more. What would be a common doubt? Somebody may argue against what I have said. Какъв би бил логичния съмнение или въпрос? Ако има такъв, ще сме възможни, ще сме способни да го възхвалим Бога още малко. А може ли без въпрос да възхвалим Бога, да продължим да го She asking, can we continue to glorify the Lord even without questions? Without questions. Yes, it's possible, but more difficult. But this is a question. Oh, Can we continue to glorify even without questions? yes, you can. Understanding of who is Krishna. First 9 cantos and from 9 chapters from Bhagavad Gita. No. Bhagavad Gita and the first 9 cantos of Bhagavatam. Но цялата Бхагавад Гита и първите 9 песни от Бхагаватам, те имат за цел просто да ни изяснят на нас, да стане много ясно кой е Кришна. For Krishna says in Bhagavad Gita, Janma Karma Chame Divyam Yoman Jani Tatvataha. One has to understand him in truth. His Janma and his karma is appearing or birth and his activities. И затова Кришна казва в Бхагавад Гита, че е много така необходимо и е много добре, ако някой разбере моите дейности и моето раждане, това той повече няма да се ражда в този свят. Unless we understand that his position, then this is mythology and just some story. Ако ние не сме способни да разберем неговата позиция, тогава ние ще приемем това като митология и разни историки. But like Queen Kunti, as it explained, she knows who is Krishna, and she just finds it bewildering but wonderful. Но тук можем да видим за Кунти, тя разбирала каква е позицията на Кришна, но тези неща я очудвали и много я обърквали. If you read her prayers, it's very clear she understands exactly who is Krishna. Ако прочетем нейните молитви, тя има много ясно разбиране кой е Кришна. So then when she thinks about these pastimes, which are in one sense so almost contradictory to the conception of the Supreme, and then how is this possible, right? И ако погледнем обаче, когато тя види тези забавления, нали, това специално това забавление на Кришна, тя си казва, тя започва да се обърква. Как е възможно всичко това? Тя понеже разбира неговата позиция. And she points out that fear personified fears Krishna, and Krishna fears the stick of Mother Yashoda. So how is this possible? Тя споменава, олицетворение страх се страхува от Кришна, а по Кришна го е страх от пръчката на майка Яшода. Как изобщо е възможно това? When in the previous pastime, Mother Yashoda heard that he had eaten dirt, so he told him to open his mouth. В предишното забавление на майка Яшода и казали, че Кришна е ял земя. И тя отива и му казва, сега Кришна отвори си устата. So then she saw the whole universe in the mouth. И след това тя погледнала в устата на Кришна и видяла цялата вселена. Including herself and Krishna within the mouth of Krishna. So that's bewildering. И тя не само, че видяла цялата вселена, ами в един момент видяла и себе си, която гледа в устата на Кришна и и себе си даже видяла в устата. So това е доста объркващо. if we understand the tattva, the truth about Krishna, then
there will be no doubts. Обаче, ако разберем татвата или истината за Кришна, тогава няма да има никакви съмнения. Okay. So? Yes. Can we say something about Mother Yashoda and who she was to have this opportunity to be mother of Krishna in this lifetime? That you can read in Krishna book. These are some details, who they were and how they got there. But generally we can say you cannot become Mother Yashoda, but you can have a relationship like her if one becomes qualified. Можем ли да кажем за нещо за майка Яшода, коя е тя и как има възможност да постигне, нали, тази позиция? Дали това може да се прочете в Кришна Бук, но това, което можем да кажем е, че не можеш да бъдеш майка Яшода, но можеш да станеш или да помагаш, или да имаш подобна позиция. So generally we may say that anybody can have a direct relationship with the Lord, but one has to become of the same quality. And now we explain what that means. И така обикновено казваме, че няма как да постигнеш същата позиция като Бога, количествено, но качествено можеш да постигнеш позицията на Бога. Yes. So Arjuna says in Bhagavad Gita, Krishna is Pavitram Paramam. He is the supreme pure. И така Арджуна казва за Кришна, че той е най-върховното чисто. So in order to be directly related with Krishna, one has to become completely pure. И за да може да се свърже директно с Кришна, или да е свързан с Кришна, човек трябва да стане напълно чист. Or one may say Krishna is like fire, so in order to have an intimate relationship, one has to become like fire. И по друг начин казано, нали, Кришна е като огъня и човек, за да развие така неговите качества, той също трябва да стане като огън. So generally that means tapasya or some process of purification. И в повечето случаи има нужда от тапасия или процес на пречистване. So, but in another sense, this is described to look at it one way, but Mother Yashoda and Nanda, they're eternally Krishna's parents. They don't have to perform tapasya to get there. Нали, това от една гледна точка, но от друга гледна точка, майка Яшода и Нанда Махарадж, те са вечните родители на Кришна и те дори не е 100% задължително те да извършват различни видове отречения, за да стигнат тази позиция. Like it is described in one of the verses in the 10th canto that the cowherd boys who are playing with Krishna, they have got this position after heaps of pious activities. It's expressed like that. Както в 10-та песен има един стих, където се говори за пастирчетата, че за да постигнат тази позиция, да могат да си играят с върховната, с Кришна, те са извършвали много благочестиви дейности. But Sudama, Subal and all these eternal associates, they don't have to perform pious activities to become a cowherd boy. Но Судама, Субала и всички други пастирчета не е така, че те са длъжни да извършват благочестиви дейности, за да могат да станат пастирчета. But if a jiva wants to join them, which is possible, then they have to go through a whole process generally of pious activities, tapasya and this and that, so they become qualified to enter that company. Но дживата, която е в този материален свят, за да стигне до тази позиция, да може да влезне в компанията на Бога, тя трябва да извършва много благочестиви дейности и отречения. Even in this world, if you want to join a club,
you have to fulfill certain conditions. Pay the fee, dress in a certain way, you know, and well, there's some conditions they will tell you. You want to join us? Okay, this is what you have to do. Има различни клубове, дори в този материален свят. Ако искаш да се присъединиш към тях и те ти казват, ами имаме определени условия, трябва да се обличаш по този начин, може да има определена такса, за да влезеш в нашия клуб и трябва да ги спазваш тези неща. So generally the recommendation is if one feels attracted, like for example to a certain pastime, and you may feel, oh, I would like to have a relationship like Mother Yashoda, then she would be taken as an example, as your preceptor, like a type of guru, a teacher, and you will learn how to relate to Krishna as a perfect mother. So you can sign up. И да кажем, че човек има привличане да служи на Кришна, като, например, майка Яшода, това много го привлича. И той може така да приеме майка Яшода като учител, който да върви по нейните стъпки и по този начин да се подпише и да влезе. По този начин да се ангажира. Technical term is you become a follower, anuga, of that raga, of that kind of loving feeling. You learn how to do it. It will manifest then spontaneously, but there's a process how to awaken it. Техническият термин е просто да следваш рага или настроението и също стъпките и дейностите, които нали, са извършвани и тези чувства те започват да се събуждат. So that depends on some, normally it should be a spontaneous attraction to a certain type of relationship, and then one finds out how to become trained up. В повечето случаи би трябвало това да са спонтанни чувства, и които човек просто трябва да намери начин да бъдат изразени и развити. Because everyone is individually different, so therefore Krishna has many different relationships with so many different devotees, all perfect. Понеже всеки един е индивидуална личност и Кришна, той има взаимоотношения индивидуални, различни с всеки един от своите преодолени и тези взаимоотношения са перфектни. Yeah, he be the perfect child, the perfect friend, the perfect lover, the perfect master, perfect anything you want. Той е съвършеното дете, съвършеният приятел, съвършеният любим и съвършения абсолютно всичко, което ти искаш той да бъде. You want to be a cow? No problem. He'll take you out, and maybe sometimes with a stick, and then milk you. So that's also very nice. Дори да искаш да бъдеш крава, която Кришна да те дои и така да те подкарва от време на време, той дори и това може да направи. All relationships are perfect in themselves. Всички взаимоотношения, които той има с другите, са съвършени сами по себе си. Depends on your preference. I like to have this kind. Okay, no problem. There's all kinds of relationships, so you can pick one. Той е съвършен и зависимост от това, което ти желаеш, той да имаш такива взаимоотношения, като ти желаеш с него, той откликва по този начин, по един съвършен начин. Why not become a fruit tree and give some mangoes to Krishna? Някой може да се каже, защо да не стана манго дървче и да дам хубави и вкусни манго за Кришна. Of course, we want to be at least a mango. Uddhava just wanted to become a piece of grass. So just imagine. Ние може да се кажем, ами поне манго дърво да съм.
I always want to do something special. You know? Защото ние винаги искаме да сме нещо специално. Но Удава има такава молитва, която той казва, ако мога поне стръчи трева да се рода в Вриндаван. Anyway, okay. So, who's next? Well, you already had one. No, that's not a question, so he can. Okay. No, just mention you. Yeah. That you are. He was putting it, okay. Because we have people which are for first time, I guess we're gonna offer the lamp now. So maybe a few words about why we do that. Well, because it's a tradition. I don't know any other answer. I mean, I don't know whether it has some esoteric meaning of offering the lamp. Maybe somebody knows and can tell us. Benediction. Benediction. Very If you good. offer Sounds Gila good to me. during the Damodar month, And this is you from get Purana, from what is Skanda Purana, something. There is a very big pious activities Oh, which fantastic. give you many pious sign up. activities. Okay. I haven't heard about it. Yeah, you have heard. Anyway, Prabhupada said, I think it's also in the 10th canto, that it's, you know, it's a tradition in India to, at this time, to do that Diwali and all that. So whatever, if somebody has some more information, but yeah, so we do this. И така тази вечер имаме... Like, do we offer incense? Well, it smells good. Why do I offer ghee lamp? I don't know. Въпросът какъв беше защо предлагаме гила? Да, въпросът е защо предлагаме гила. Такава традиция, Прабхупада казва, има такава традиция в Индия. Защо, някой може да каже, защо да ни предлагаме инсенс, ами трябва да предлагаме гилампа. Има такава традиция. There's some explanation, I'm sure. Има Presenting the обяснение. different elements. I heard fire and the towel, or the handkerchief is air and water, right? So there's always some explanation. Има някакво обяснение, свързано по-такова езотерично. So it's auspicious and it gives pious activities. Много е благоприятно и също така много благочестива дейност. Good. Yeah, I mean, we should begin, right? Do we have anything prepared? We have something. We have something, okay. Something is better than nothing. 12 people, which means... This is good enough, huh? Yes. Good. So we have the picture of Krishna, although there's no mortar and no stick, and better than nothing. It's supposedly, it's not necessarily Krishna, Damodar, but it could be, right? It's possible. You like this more, which there is one. Yeah, the one with the stick. That's the real one. Otherwise, you know, what are we? This is the whole point of trying to bind him there. But it's no problem. So then we offer 7 circles, and that's it. Basically. С 7, така. Yes. Кръга около all the pictures. You can do whatever you want. I don't do that. I don't think it's necessary. No one ever said that. So, but it's not an offense. This is just to the... You can do whoever you want to, but basically it's Damodar. С 7 кръгови движения. Вие ако искате, където искате да ги предлагате, но Прабхупада не го казваше. Това той каза само на Дамодар. Това, което казва. Това, което е Кришна. Снимката на майка е шода с Кришна. Майка Шода с Кришна, Махарадж каза, че тя, която той най-много харесва, тази, която майка Шода има пръчкане. Защото тя е за този месец. Защото да, това е цялото забавление. I mean, you know, this one is nice too. We have the mortar there. He's already bound, you know. Dhamma Udara, bound by the waist. Anyway, now we'll see. This is the one. You know, when we sing, every verse will have a different picture. What about we hear about this so nice pastimes? But how does it work? Should we wait completely till Nartanivriti, or we can just
Just like when we read Bhagavatam, Yeah. or other books, we have some taste in So then explanation. that's a good sign. But if you have to, she's laughing, but it's a fact. You know, maybe we read because we have to read, or I'm supposed to read. But if you ask me, I would rather be on Facebook. So if we really prefer to read Bhagavatam instead of Facebook, that's a good sign. And then if there's some attraction to some specific kind of relationship or pastime, that normally indicates that, yes, maybe this is the relationship we have, and we can continue to hear about that. You cannot artificially try to be that, that's of course, but just by hearing again and again, then everything will come in time. That's my understanding, my opinion. И така попитах Махарадж, защото като слушаме тези вътрешни заявления на Кришна, много така приятно и нали, обаче ние сме на примерно анарта ниврити нали, нивото. Трябва ли да чакаме всички анарти там да се пречистят или можем нали, по някакъв начин да работим върху, нали, да имаме някакви такива по-интимни взаимоотношения с Кришна? И нали, споменах, че когато чета Бхагаватам, нали, ми е много приятно нали, различни теми. Махарадж каза, това е добър такъв добър признак, да, признак, ако четеш, нали, ако ти харесва повече да четеш Бхагаватам, отколкото да си на интернет. Фейсбук. Да, Фейсбук. И това е добър пример, и ако обаче това трябва да е нали, такова спонтанно, като имаш привличане и като четеш, ако специфични теми много ти харесват, просто ако продължиш да ги слушаш, да ги четеш и те би трябвало нещата спонтанно да се развият. So, anartha nivritti doesn't mean all or nothing, you know? 0 or 100%. So there may be some, and then already some attraction may develop, but it will become more and more. That's the idea. Анарта ниврити не е така от 0 до 100, или смисъл, или съм си пречистил всички анарти, или нито един от тях. Нали, може повечето да са изчистени или някои да са останали. И в зависимост от това, нали, човек може да до тази степен да е пречистен. Okay, so then everybody knows what to do, I guess. Всички да знаят. You have an Achman and a bell? We need bell also? I think so. Yes. When you offer, you ring a bell. Oh. Multitasking, it's not supposed to work. Yes, I can drink. Yes. So, I need the harmonium again. Yes. Okay. So we have we have Nibranga, Kartan, and everybody can see because now this is maybe in front, or how is it? Yes?